Белят Уикенд продължава, да, точно така и днес имаме един много интересен продукт на фокус, това са слушалките на Trust GXT 460, които в момента са на намаление на 39 лева и обикновено за 39 лева очаквате, а може би не очаквате много, ако си взимате слушалки, ако трябва да бъдем честни, аз не бих очаквал много, не бих очаквал някакво удобство, кой знае какво, не бих очаквал да има нещо различно от пластмаса по слушалките, а, но всъщност... Тук имаме нещо различно от плазма за слушалките и всъщност за тази цена според мен са доста комфортни GXT 460. В момента, докато гледате анбоксинга, може би ще забележите някои неща. Първо, че имаме допълнително идва. имаме стикер в котията. Можете си лепнете стикер на тръст, имате и книжка с инструкции и освен това, самият headset изглежда много добре, между другото, не изглежда като за... Със сигурност не изглежда като са 40 лева, между другото и защо ви го казвам това, най-вече защото когато решим да си регулираме а, колко да са ни а, широки слушалките спрямо в главата ни, а, забелязваме, че всъщност имат метална рамка отдолу, което е впечатляващо наистина в момента, особено в момента като са на намаление, е супер, защото имаме а, нещо друго, освен пластмаса по тези слушалки, това просто ме кара да се чувствам супер, освен това имаме USB, което чуете сега за какво е, като имаме и 3,5 мм жак за слушалките и 3,5 мм жак за микрофона. Тези от вас, които не са вчерашни, знаят, че това USB е за подсветката на тези слушалки. Освен това, те светят в синьо и между другото е доста ефектно. Между другото, на тъмно изглеждат много яко и затова съм ги снимал и на тъмно, за да видите. А освен това и микрофона им, между другото, свети. И като говорим за микрофона им, сега ще ви покажем той как звучи, защото реших все пак и тест на микрофона да ви покажа. Ето така звучи микрофона на слушалките на Trust GXT. 460 варс и можете вие да прецените, да напишете долу в коментарите как звучи микрофона според вас. Имаме големи наушници, които са направени от някакъв вид кожа и също така има 50 мм драйвери. Тези слушалки наистина ушите ви влизат хубаво вътре в слушалката, не е притисната и като цяло получавате комфорт, някакъв, което е доста добре за тази цена. Друго нещо, което ми харесва е, че тръп, са включили и този адаптер, който общо взето 2-3,5 мм жака ги включвате тук и можете евентуално, ако имате лаптоп, където обикновено имате само един 3,5 мм жак, да си включите слушалките и да си използвате и микрофона, което е супер. Други неща по слушалките са това, че имате плетен кабел и също така конзолка, от която можете да си увеличавате и намалявате звука и да си мютвате и анмютвате микрофона. И общо взето това са накратко GXT 460 на тръст, които в момента са на намаление на 39 лева на сайта на DeskTopBG и можете да дойдете си ги вземете преди белет уикенд да е свършил или преди те да са свършили се надявам това ви да не го качваме след като вече са свършили, защото всъщност са на много атрактивна цена. В момента, ако също така искате да си взимате нещо и то може би не е на намаление, по време на нашия бял уикенд, можете да използвате и промокод Venom, така вие сами ще си направите намалението, като помагате и на мен и ще съм ви супер благодарен. Надявам се да ви е харесало това видео. Ако някой от вас има GXT460 и вече си е взел, нека напишете долу в коментарите какво мисли за тях и също така напишете долу вие какъв хедсет бихте си купили по време на белят уикенд. Аз имам няколко идеи, но за тях ще поговорим може би в друго видео. Чао и до следващия път!